Да имаш работа означава да си мотивиран, да следваш целите и мечтите си. Често обаче това не е лесно. Ще ви разкажем историята на Мелис Хюсню от Исперих, която завършва училище и започва да си търси работа. Аз се казвам Мелис Хюсню от град Исперих, на 21 години съм. Аз имам средно образование, учила съм в град Исперих, гимназия Васил Левски. Казвам се Драгомир Нанов, началник отдел посреднически услуги, бюро по труда Исперих. В момента се намирате на територията на бюрото. Целта на моята работа е да работя активно с работодателите и с лицата, които търсят услугите на бюрото по труда. Мелис иска да бъде самостоятелна. Мечтае да реализира целите си. Мечтае и за дом и семейство. Тя вярва в своите възможности и решава да потърси помощ в бюрото по труда. Преди 2 години отидох в бюрото по труда. След регистрацията си при трудовия посредник, съответно лицето, т.е. Мелис, да бъдем по-точни, и се предоставя възможността да се избере една от формите, в която ще бъде включена в обучение, в заетост или в субсидирана заетост за дадените работодатели. Посрещна ме специалист от бюрото по труда. Той ме регистрира. На Мелис са предлагани всичките видове услуги, които касаят успешното реализиране и включване в определена форма на заетост. При Мелис се подходи индивидуално, че спрямо нейните нагласи, спрямо нейното очакване и се откроиха отделните стъпки, с които тя съответно да постигне целта, която иска, значи трудова реализация. Да намери своето място и да се чувства активна на пазара и да предостави своята работна сила качествено на работодател, което е двустранният аспект на нещата. Регистрацията в бюрото по труда осигурява различни възможности за обучение, работа, чиракуване и стажуване по гаранцията за младежта в България. Младите хора се сблъскват най-вече с това, че нямат опит, нямат съответната рутина за работа. А младежката гаранция съответно е за младежи от 15 до 29 години, където активно се работи с тази група, която се явява група в риск. Работодателите има няколко начина за свързване с бюрото по труда. Основният начин е трудовото посредничество. Посредници съответно правят срещи, посещения при работодателите. Той си казва изискванията какви са съответно за работното място, начина по който ще се направи връзката с безработните лица, но активното посредничество остава в бюрото по труда, защото без посредника да знае и да умее да предложи хората, няма как да бъдат наети тези хора. Мелис работи вече 2 години, което говори, че изборът на работодателя, който се е доверил на бюрото по труда, също е верен. И след това ми се обадиха, че ми са намерили работа в хранителен магазин, продавач-консултант. Най-удачна се оказа формата да бъде включена в програма Младежка заетост. Програмата Гаранция за младежта от бюрото по труда ми даде шанс да си намеря работа. Оказа се, че това е наистина включването в субсидираната заетост към дадения работодател. Работата на продавач-консултант много ми харесва. Мелис е на работа, щастлива и доволна от работа, която върши, което показва, че бюрото се свърши добре работата, като е предложило качествена услуга. Благодарна съм на бюрото по труда, че ми даде шанс за работа и препоръчвам на всички младежи да дойдат да се регистрират.